Мислиш, че яйцата са скучни? Гледай това. Повечето хора ядат яйца всеки ден, но почти всички правят една грешка. След малко ще ти кажа кой е най-здравословният начин. Яйцата са една от най-полезните храни, но начинът, по който ги приготвяш, може да унищожи голяма част от полезните им вещества. И точно тук повечето хора грешат, варят ги или ги пържат твърде дълго. А най-важното идва след малко. Най-здравословният начин е яйца рохки или леко заболени, защото така белтъкът се усвоява добре, а жълтъкът запазва витамините си. Ако пържиш яйца, използвай ниска температура и малко масло или зехтин. Не ги препичай. Ти как ядеш яйцата, рохки или твърдо сварени? Напиши в коментарите и ще направя част 2. Харесай, сподели, коментирай, последвай за още такива видеа.